I'm the best man you ever know. There's no faking, ever know. No, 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 no way. No, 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 no way. I'm living without you. I'm not living without you. I don't know. Любимият ми стил е джаза. Българският ми любим изпълнител е Васил Найденов, както и Лили Иванова, разбира се. И така си и представи всъщност, с джаз и с Васил и с песен от репертуара. Точно така. Любими джаз и поп изпълнители международни са изключително много. Мечтая си да се реализирам най-голямата мечта, да пробия на световната сцена с музиката, която харесвам и конкретно с пеенето. To feel the chance to live again. I reach
и страшно голямо разнообразие имаше сред танцьорите. Пак казвам, в различни жанрове, на различна възраст, от сигурно 3-4 годишни до над 60 годишни. Какъв е този голям интерес? Как си го? Ами, много пъти съм се замислил. Пак казвам, че вече спокойно може да кажем, че Утринна звезда е едно от най-популярните и най-мащабните мероприятия в България. Колкото и нескромно да звучи, това го казвам вече последната година. И то е действително е така, и това ни радва. Най-напред да представим групата. Танцова театрална формация «Характер» към Център за работа с деца Разград. Колко време съществува? Далечната 1998 година беше поставено началото на «Характер». 99-та година първо участие на конкурс в Бургас, традиционния национален конкурс за класически съвременни характерни танци. И така, започна звездното време на «Характер». Какво предпочитате? Най-големите звезди са всъщност изпълнителите. Какво предпочитате да представите? Сюжетни танци и тематични. Музиката, изпълнението, хореографията са винаги в едно синкретично, в едно цяло, за да достигне посланието до публиката, за да и, разбира се, да възпитам у децата характер, усет към красивото, а то
става красиво и посланието става зримо, завладяващо, когато е в синтез с дълбока мисъл. От самото начало на Характер, мога да кажа солистката на Характер, Виолета Желязкова, от създаването на Характер, от началото от 98 година до ден днешен сме неотлъчно заедно. Значи ти помниш цялата дълга история на групата? Да. И какво те задържа толкова време в тази група? Танц. Любовта към танца. Се присъединихме тази година, защото имахме желание за танц и ни харесваха танците, които поставяме, замисъл е. Всички те имат сюжет и някакъв замисъл в тях, не са просто стъпки, хореография. Хареса ли ви танца, който представихте тук? Да. Много ми хареса. Да. Правим всичко със желание. Най-напред за тая хубава група и за тия хубави момичета. Как ги събрах? Събрах ги от различни места. Едните са си състав на МГ. И те са прекрасни деца, страшно умни. Много бързо възприемат. Състав са мега, са от 2-3 години. А мега, малките мини-мега, те са съвсем отскоро. Вече втора година играят. Сега направихме за първи път танц. Двете меги ги събрахме и мисля, че се получи страхотно. Мажоретните танци са много интересни вече за децата и аз мисля, че това е един начин да едно да изразходват енергия, едно да се занимават с изкуство и да развиват въпросното изкуство. Има страшно много атракция в това нещо. Много приятно и да танцуваме, достава ни много голямо удоволствие и познаваме се от малки. С приятелки? Е, не е приятно да сме заедно, да правим всичко това заедно. И по-хубаво е да танцуваме, отколко да се занимаваме с някои работи на улицата. Музиката
Участници вече и на 80 години и всяко във всички възрастови категории конкурса се си получава доста сносно. А това е имиджа на фестивала, доброто име на фестивала, което няма как да не ни радва. Всъщност, говорим тук за една особена категория, релакс, която аз на практика не съм виждала на други фестивали да участва. Това бяха всъщност любители танцори в различни жанрове. Сред тях наистина имаше и доста възрастни дами, които изправиха на крака цялата зала. Ами, тази категория релакс е лично наша, лично моя идея. Както много неща от регламента, тази идея ми дойде не спонтанно, мислики го от много години. Затова, защото слава Богу в България стана така, че хората над 20 години или хората над 50 или в трета възраст ходят на така наречените за удоволствие танци, било фолклор, било народни танци или модерни, или каквото и да е било. Ходят, занимават си се, а тези хора не излизат на сцена. И трудно беше пречупването на българското мислене, нали, че дори възрастните хора трябва да излезат. Но слава Богу, фестивалите правят точно това, когато е нещо качествено, когато има популярност, когато сте вие медиите и популяризирате всяко едно нещо, мисля, психиката на хората се освобождава. И аз се надявам в следващите издания, колкото са детски колективи, толкова да са и групите релакс. Тях най-малкият участник, може би беше 3-4 годиша, не знам колко, беше от Македония, аз го запомних. Направи една невероятна поза на края танца. Да, малкият беше невероятен, атрактивен, той затова и се запомни във всички нас, и участници, и публика, но мисля, че имаше и по-малки участници, които просто останаха така по-незабелязани.
кажем и за журито? Много така авторитетни хора видяхме там. Ами, от две години, почнахме да каниме международно жюри. Това ни е доста така сили и енергия ни взима, но нямаме право жюрито да е... Жюрито трябва да е с две думи на висота. Идеята да има международно жюри е това, че да е колкото може по-честно и по-обективно жюрито. Аплодисменти за Бранимир Митов, който е ръководител на детска театрална студия Кузьми Килендарски, град Пресна, и на Благоев градски младежки театър, които получават награда на камерен спектакъл над 12 години. Всяка година нов български университет, където съм аз, където учи Мария, учредяваме едни специални награди, които са с едни статуетки, уникати, малка пластика, направени от студенти на наш известен скулптор, преподавател в университета, доцент Валентин Савчев. Тази статуетка е Офей. Това, което видях първия ден в театъра, аз видях 6-7 спектакла. Всичките бяха много хубави, всичките имаха своите достоинства, но това, което ме впечатли, е два спектакла, които видях първия ден, чието ръководител е Бранимир. Танцевално студио Класник М, град София, художествен ръководител Мария Стоянова, получава категория групи до 12 години за мини балетен спектакъл «Русалката Ариел».